Intérieurement, tu es qui tu veux. Вътрешно ти си такава, каквато искаш да бъдеш. Mais sur le chemin, tu А на t'observes. пътя ти наблюдаваш това. Tu observes tout ça. Всичко това го наблюдаваш. Extérieurement, il y a une attitude А външно е необходимо да приемеш toujours поведение. bienveillante. Винаги доброжелателно. Sinon, il se passe constamment le même В phénomène. противен случай постоянно ще се случва един и същ феномен. Un phénomène très simple qu'on peut observer constamment. Много прост феномен, който може постоянно да се Et наблюдава. seuls ceux qui veulent observer le reconnaissent. Les autres ne peuvent pas le voir. Но могат да го разпознаят само тези, които искат да го знаят. Другите не могат да го видят. Dans toute situation, Във всяка il y ситуация a toujours plusieurs étapes. винаги има няколко етапа. La première, c'est la situation extérieure ou la personne, Първият, това е външна ситуация или човек, la situation qui se présente. които се представят пред Ça нас. peut aussi être soudain une pensée qui te passe par la tête. Също може да бъде мисъл, която внезапно идва в главата ти, или внезапна емоция. Donc ça peut être une situation extérieure ou une situation intérieure. Тоест, това може да бъде външна ситуация или вътрешна. Et lorsqu'on regarde les gens, Когато погледнем хората, et la plupart des gens pensent que c'est juste, comme je vais le dire maintenant, повечето хора ще считат, че това, което ще кажа сега е правилно, alors que c'est faux. въпреки че то е La неправилно. plupart des gens, suite à une situation extérieure ou une situation При intérieure, повечето хора, след външна или вътрешна ситуация, ont une réaction émotionnelle в тях възниква емоционална реакция ou une série de pensées, или серия мисли, avec des considérations. зачитания. Et suite à ces émotions, ou cette émotion ou ces pensées, ils ont une attitude à И l'extérieur. след емоцията и мислите, в тях възниква външно поведение. Et ils pensent que c'est normal comme ça. И те мислят, че така е нормално. Et que c'est comme ça. И че това е така. Et qu'ils sont comme И ça. че те са такива. Le problème, c'est que ça, c'est l'illusion. Проблемът е, че това е Ça, c'est la maya. илюзия. Това е мая. Maintenant, je vais raconter comment ça se passe réellement. Сега ще разкажа как всичко се случва Il y a реално. une situation extérieure, Има външна ou bien ситуация un événement intérieur, или вътрешно събитие, qui me met en colère. които много ме ядосват. Donc, un événement extérieur ou une situation intérieure. Тоест външно събитие или вътрешна ситуация. Et à cet endroit-là, se produit de façon instantanée un И phénomène, тогава веднага в това място се случва следния феномен. c'est que se mettent en place Установяват се tes croyances limitantes. твоите ограничаващи вярвания. Et l'émotion qui a И après, емоцията, която следва, ou les pensées, ou les или réflexions, мислите и размишленията, et les или attitudes поведенията, sont pas liées à l'événement, не са свързани с самото събитие, intérieur ou extérieur, вътрешно или външно, sont liées à tes croyances а са limitantes, свързани с твоите ограничаващи à вярвания, travers lesquelles tu regardes ensuite la vie, чрез които ти после гледаш на et живота à travers lesquelles tu interprètes le premier и événement. чрез които ти интерпретираш първото събитие. Et tes émotions et tes considérations intérieures ou tes И réflexions твоите емоции, размишления и вътрешни зачитания, sont la conséquence non pas de l'événement ou de la situation, те не са последствия от самото събитие или ситуация, mais de tes croyances limitantes. а от твоите ограничаващи вярвания. Jusqu'au jour où tu libères tes croyances До limitantes. този ден, докато ти не се освободиш от ограничаващите си вярвания. Donc il est très important de comprendre ce phénomène Поради това е много важно да разберете този que vous vivez феномен, dans la maya, че вие живеете в мая, de vos croyances limitantes, вашите ограничаващи des émotions вярвания, qui naissent de ces croyances limitantes, емоциите, които се пораждат от тези et des ограничаващи considérations вярвания intérieures ou des réflexions qui suivent и ça вътрешните зачитания или размишления, които следват et qui conduisent ensuite à des attitudes envers les и autres. които после водят до определено поведение спрямо другите хора.
En réalité, de façon générale, ce ne sont pas du tout les événements extérieurs ou les événements intérieurs В действителност, обикновено не е вътрешно или външно събитие, qui conditionnent votre façon d'être ou de penser. което обуславя вашия начин на битие или Ce мислене, sont les jugements, а тези преценки, généralement faux, обикновено неверни, que vous portez sur une situation които вие внасяте в дадена ситуация, extérieure ou intérieure, външна или вътрешна. et vous restez prisonnier Вие оставате пленник de ces на jugements тези преценки, que vous portez sur une situation. които имате за тази ситуация Sur une или personne. този човек. Tu vois, là, elle a fait tomber son bol. Виждаш ли, тя сега изпусна купата си. Normalement, un certain nombre d'entre vous, И по принцип някои от вас биха могли да си помислят. encore Wanda qui se fait remarquer. Но Ванда отново привлича внимание към себе си. Ou bien, Или il arrive à tout le monde de laisser tomber quelque chose. на всеки се случва да изпусне нещо. Et regardez combien de fois dans la И vie, погледнете колко пъти в живота vous interprétez les choses en fonction soit de vos expériences passées, и вие интерпретирате нещата или от своя минал qui ne опит, vous ont pas éveillé. който не ви е пробудил. Si vos expériences passées et vos réflexions passées vous avaient éveillé, vous n'auriez pas de problème. Ако вашият минал опит ви беше пробудил, то нямаше да имате Non, този les проблем. expériences passées ont renforcé vos croyances limitantes, Не, вашият минал опит само е усилил вашите ou vous ограничаващи ont conditionné вярвания encore plus. или още повече ви е обусловил. Mais le principe est bien Но celui-ci. принципът е именно следният. Ce ne sont pas les autres, ni les situations Не са нито хората, нито ситуациите, auxquelles vous réagissez, на които вие реагирате, mais au jugement que vous portez sur les autres et les situations. а вие реагирате на тези преценки, които имате за другите и ситуациите. Après, on appelle ça en psychologie des projections qu'on fait sur les autres et les В situations. психологията това го наричат проекции, които ние правим върху À хората la и limite, ce ne serait ситуации. pas très grave. Но това дори нямаше да е Si кой c'était pas знае négatif. какво, ако те не бяха Si негативни. ça vous rend la vie plus belle. Ако това правеше вашия живот по-красив и по-добър, толкова Mais en по-добре. réalité, la plupart du temps, Но през повечето време всъщност ça vous rend négatif vous-même това прави вас самите негативни et ça crée des situations négatives avec les autres. и създава негативни ситуации с другите хора. Et cette réflexion-là, si on И l'approfondit ако ние задълбочим това размишление et si on l'applique à sa vie, и réellement, реално го прилагаме в живота, est une des clés de la libération, това е един ключ към et освобождението. une des clés importantes. Един от важните ключове.